Нова държава в Европа, кои са? бекташите. Не всички можем да правим велики неща, но можем да правим малки неща с голяма любов. С тези думи на майка Тереза, албанския премьер Еди Рама, който между другото е католик, обяви намерението си да основе суверенна държава за бекташки орден в Тирана. Прето онерама Рама обясни, че суверенният танклав, който ще се създаде по пример на Ватикана, ще бъде нов център на толерантност и мирния съвместен живот. Бекташкият орден е създаден през 13 век по време на Османската империя, седалището му е в Албания от 1929 година. Албанските власти планират да превърнат 27 декара земя в източната част на Тирана в микродържава, наречена Суверенна държава на ордена Бекташи, която ще има собствени граници, паспорт и администрация. За лидера на Бекташите Едмонд Брахмай, който е известен на последователите си като Баба Монди, това е изключителна инициатива, която ще даде началото на нова ера за световна... световната религиозна толерантност и насърчаване на мра. Орденът Бекташи, който е известен с посланието си за мир, толерантност и религиозна хармония, ще получи суверенитет, подобен на този на Ватикана, което ще ни позволи да управляваме автономно от религиозна и административна гледна точка. Това не е лошо, между другото. Албания е много интересна държава, в която имам иосиуманско мнозинство, но само около 50% от хората. В Албания са мисиомани, има много католици, много православни християни и малко по-малко евреи. Ако възраждане станат, 51% ще посещаваме началника в за сето.